между 2 и 3 см. Може става от тук. Гайка. Тук е 27. Има скала някаква, но аз броих колко оборота съм направил. За да го направя от другата страна също. Четох, че трябва да е между 20 и 30 мм. Аз съм на около 25. Ето толкова. 14 завъртания с ключето. Не оборота. От другата страна направих същото. Резката ми е на средата на скалата, значи във веригата има още хляб. Законтряме, стягаме и сме готови. Не много майсторско, но понеже нямам динамометричен ключ и не знам с колко се стяга, горе-долу същото усилие и си оцелих отвора за шплента.